Кметът на община Русе Пламен Стоилов прие женският баскетболен отбор на Дунав 8806, който преди няколко дни спечели историческата четвърта поредна купа на България. На срещата кметът връчи на капитанката Зорница Костова 2000 лева, които отборът ще си раздели като парична премия. Искам да ви кажа, че ви с това, което постигнахте предната седмица, дадохте радост в сърцата на русенци, накарахте ни да се чувстваме горди и в тия смутни времена да се гордеем, че сме русенци и имаме такъв отбор. В залата няма политики, няма разединение, всички са заедно там в залата. Може би единственото място, където всички са заедно. За първи път хора останаха отвън залата. Не можаха всички фенове да влезат. Това за мен е най-големият успех. Основната ни цел не беше да спечелваме титли, купи и така нататък. Основната цел беше да направим така, че града да живее с този спорт. Само това, но не единствено, ме прави щастлив. Обикновено казваме, че когато спечелим купата на България, 100% сме си изпълнили дълга към града. Това естествено не означава, че няма се борим с всички сили за титлата. Мисля, че ще направим за втори път дубъл. В смисъл ще спечелим и купата, и първенството. Само да сме живи и здрави. С което се надявам да всичко да е наред и да успеем. Следващата стъпка пред отбора е защита на титулата, като до края на редовния сезон предстоят 6 срещи. Във временното класиране Дунав 8806 заема второ място.